Учителя Петър Дънов учи, че покаянието е светъл път към истинско вътрешно обновление и духовна чистота. То не е само признание на грешките, а пробуждане на душата към по-висш живот и съзнателно стремление към добродетел. Покаянието отваря сърцето за божествената любов и ни доближава до светлината на истината, която озарява пътя ни. Когато човек се покае искрено, той се освобождава от тежестта на миналото и приема нова сила от духа, която го води към хармония и мир. Това е процес на вътрешно пречистване, в който прошката към себе си и към другите е ключът към свободата и духовното израстване. Учителя казва, че само чистото сърце може да усети пълнотата на живота и да бъде проводник на доброто, красотата и мъдростта. Покаянието ни учи да виждаме красивото във всичко, да се стремим към хармония и да се свържем с божествената мъдрост и светлина. В този светъл процес човек се изпълва с мир, радост и вдъхновение, намирайки истинското обновление на духа и душата. Така покаянието става извор на нов живот, вечна светлина и пълнота на сърцето, които ни водят към истинския пълноценен живот.